Казвам се Ния Тошкова и съм асистент и доктор към Националния природонаучен музей при БАН. Наука се занимавам от 15 години. Още от началото на бакалавърският ми живот се свързах с колегите от Природонаучния музей и те ме взеха на експедиции с тях и съответно ме направиха част от екипа им. Винаги съм искала да се занимавам с наука. За мен това беше, може би, най-интересното нещо, което може да прави човек. Още от малка разнообразието на живот ме впечатляваше страшно много, колко много различни живи организми има на Земята и просто беше абсолютно естествено да продължа да се занимавам с това. Трудно е да бъдеш жена учен, но същевременно смятам, че може да бъде и по-лесно да си жена учен. Всичко е въпрос на правилни приоритети. Един мой работен ден като жена учен преминава много различно. Реално всеки ден мога да кажа, че е абсолютно уникален сам по себе си, тъй като правиш нови анализи, отиваш на нов обект, събираш нови проби, пишеш нова статия. Когато научих, че печеля едно от отличията за жените в науката, разбира се, бях много щастлива и вдъхновена. Наистина за мен това е признание, че пътя, по който съм тръгнала, е правилен, че той е важен не само за мен лично или научната сфера, с която се занимавам, а и за обществото като цяло. Първият човек, на когото съобщих новината, беше съпруга ми. Той винаги ме подкрепил страшно много и без него реално много от нещата, които успявам да направя, нямаше да бъдат факт. Проектът ни е свързан с изследването на прилепите. Те са една много важна група бозайници и изследването на техните имунологични особености може да ни помогне да се справим с един от най-належащите проблеми пред човечеството, който е свързан с инфекциозните заболявания. Наскоро разработихме нова методология, която ни позволява неинвазивно да изследваме прилепните антитела и тяхната свързаност към близо 200 патогена, което всъщност означава, че ние можем да знаем какви са били миналите, настоящите и бъдещите патогени, циркулиращи в прилепните популации в страната ни и да ни помогне всъщност да разработиме стратегии, които да се справяме за евентуални нови зоонози, които могат да възникнат. На малките момиченца по света бих пожелала да запазят любопитството си, защото то е ключа към това да си добър учен и да се стремат смело напред. Смятам, че светът има нужда все повече от наука заради сложните проблеми, пред които сме изправени. Същевременно науката наистина би ни помогнала да се справяме по-лесно с ежедневието. Светът има нужда от наука, науката от жени.